Ето и нова история, която се надявам да ви грабне вниманието. Това е един опит за началото на драматичен трилър, приятно прослушване, когато падат камъни. Глава първа. Затишие градчето. Камен дол беше сгушено в най-дълбоката бръчка на Родопите. Място, което времето беше забравило, а картите избягваха. За Мартин то беше идеалното скривалище. Място, където бившият планински спасител с твърде много призраци в раницата можеше да изчезне. Сега той беше просто горският. Пазеше периметъра на резервата, говореше повече с орлите, отколкото с хората и се опитваше да забрави звука на лавина и името, което беше изкрещял тогава. Тази сутрин мъглата беше гъста като разлято мляко. Мартин спря джипа си на билото, отпивайки горчиво кафе от метален термос. Тишината беше почти плътна. Почти. Той я чу преди да я види. Нисък, стържещ тътен, който не идваше от небето, а от костите на земята. Не беше грамотевица, беше триене. Той вдигна бинокъла си. Долу, на площада пред кметството, видя Елица, местната лекарка. Беше единственият човек в Камен дол, който го гледаше без съжаление или подозрение. Тя беше спряла и също се ослушваше. Вдигнала глава към масива, който се извисяваше над града като каменен страж. Връх мечата глава. Тогава започна. Отначало беше просто прах. После дребни камъчета започнаха да танцуват по асфалта на единствения път, който свързваше Камен дол с останалия свят. Мартин сграбчи радиото. База тук, Мартин. Имаме раздвижване на пластовете над гърлото. Активирайте само. Думите заседнаха в гърлото му. Това не беше свлачеще. Свлачеща бяха хаотични, мръсни, шумни. Това беше различно. С грохот, който накара стъклата на джипа да извибрират, първият камък падна. Беше огромен, колкото малка къща. Не се търкулна. Той падна отвесно, сякаш изстрелян от катапулт и се заби в средата на пътя, вдигайки облак от асфалт и пръст. Последва го втори. И трети. Мартин гледаше вцепенен. Камъните не бяха назъбени, сиви канари. Бяха гладки, почти полирани, с цвят на мокър обсидиан и от тях се излъчваше студ, който той усещаше дори от тук. Те не просто блокираха пътя. Те го запечатваха. Елице! Изкрещя той в радиото, знаейки, тя няма да го чуе. Долу на площада хората крещяха. Елица буташе възрастна жена към входа на клиниката. Тя вдигна поглед към билото, точно към неговото място. Очите им се срещнаха през десетките метри разстояние. В погледа й нямаше само страх, имаше и ужасяващо, древно познание. Тътенът спря така внезапно, както беше започнал. В настъпилата тишина се чу само цвъртенето на повредените жици. И нещо друго. Нисък, едва доловим шепот, който сякаш идваше от самите паднали камъни. Камен дол беше отрязан. Глава 2. Изолацията. Паниката имаше вкус на мед и изгоряла гума. До вечерта градчето гъмжеше от слухове. Кметът Богдан Богданов, едър мъж с маниери на феодал и подозрително скъп часовник, се